момчил, започвай сега. Хайде, момчил. Изпей ми, мила моя мамо. Не, тази. Зайбаю. Добре, изпей нея. Ламбо пипе, була, ето. Още, момчил. Димузав, бесенът, опре. Хайде сега, мила моя мамо, изпей. Мила моя мамо, за да бита, за тази мамо, бицом. Браво. Изпей сега за тръгнал кос. Тъмната се бесенът, за папа. Браво на момчил. А сега коя песен ще... Момчил, къде е мамо твоя татко? Къде е твоя тачи? Лондон. Какво ще ти донесе от Лондон? Патини и ети. И друго? Папа. И друго какво ще ти донесе, момчил? Още? Подаръци. И друго? Голямо бу. А твоя бати къде е? Къде е бати? Учи. Къде ходи той? На училище? А ти на коя улица живееш? На третия етаж. На коя улица? Най-Чуцанов. Кажи 21. Браво на момчил. Момчил е на 2 години и 2 месеца. Браво на момчил. Колко голям ще порасне момчил? Най-нов. Момчиле ти на колко си години? Момчиле на колко си години? На колко си години? На колко си години? На 2. Как се казва мама? А тати? А бати? А как се казва едната баба? Как се казва? А другата баба? А дядовците как се казват твоите дядовци? Дядо Стоян. Още? Дядо Кирчо. И баба Мима. Баба Мима. И Тити. Тити. Дядо. Дето живее на Бадема, как се казва? Децо. Дядо Делчо. Баба Тачо. А Ее как се казва? Вуцо. Войчо. А Чичо как се казва? А как се казва малкото му бебенце? Марио. На Чичо Юри, нали? Да. Хайде, махай на камерата за чао. Кажи чао, до после. Браво. Кажи goodbye. Кажи happy birthday. Ти сега ядеш, мамо, и не е ясно. Кажи happy birthday. Ай.